свеж въздух. Я, какви красиви балони имат Кити и Мими. Да, откъде ли ги имат? Не знам, но вижте и като идва с подобен балон. Хубав балон! Ама те даже не казаха здрасти. Нито пък довиждане. Да ги проследим. Готово. Ето слон. Ето и жираф. Мога да ви направя всякакъв балон. Сериозно? А можеш ли бейсболна бухалка? Да, и топка. И ръкавица. Искаш бухалка? Имаш бухалка и ръкавица. Ще ви ги направя. Супер! Как ги управи? Хващам! О, не успях. Да не се съмнявахте в мен. Казах ви, че мога да сътворя всичко от балон. Аз съм човекът балон. Вярвам ли ти, човеко балон? И ние трябва си да си поискаме по-интересни балони. Все още не е късно. Какво искате да направя? Нека бъде къщичка за кукли. Да. Вашето желание е заповед за мен, Кити. Къщичка за кукли. Искате ли и кукли вътре? Човекът балон го може. Извинявай за въпроса, човеко балон, но всичко това ми изглежда някак невъзможно. Да не би да ни баламосваш нещо. Добре, Феликс. Хвана ме. То какво е това? Виждате ли? Такава реакция предизвиквам у хората. Страх ги от мен. Седят за мен по външния ми вид. И реших, че ако използвам магиите си за забавление, и ще ме харесат. Магии? Да. Как така маги? Кой си ти? Казвам се Таги. Тролът Таги. Трол! Знам какво си мислите. Троловете са странни, страшни същества, които живеят под мостовете и причакват хората, за да ги плашат, като пресичат. И до някъде сте прави. Само че при мен е друго. Аз никога не съм искал да плаша хората. Аз съм нещо като черната овца сред троловете. Мислех, че троловете са измислица. Да, бабини деветини, нищо повече. Да, но аз съм истински. Вижте, щом вече знаете кой съм, страхувам се, че ще се разприказвате и децата ще започнат так да се страхуват от мен. Но, Таги, ти наистина изглеждаш добър трол. Но ти не трябва да раздаваш разни неща на хората, за да те харесват. Да, просто бъди внимателен, достатъчно е. Така ли? Да. А и ти доказа, че си такъв. Да, така е. И аз мисля, човеко балон, т.е. Таги, имам идея. Защо не ни покажеш как да правим животни от балони, а ние ще ти помогнем да направиш за всички деца, които играят в парка днес? Защо пък не? Елате насам и ще ви покажа. Няма да използвам никакви магии. Взимате балона ето така. И после... Знаете ли, банда, Таги ни даде хубав урок. Какъв урок, Феликс? Че не можеш да съдиш за книгата по корицата и...